Полина Йосифова и 216 номер Мария Генова. Айде, по-силно! Давай! Давай! Газ! Давай, Дани, давай! Йордан Христова първа преминава през този етап. Първа се класира 296 номер Йорданка Христова. Ясно, за второто място се борят две състезателки. 312 номер побеждава 210 номер. И четвърта след тях се класира 216. На пето място 285 номер. И шеста, последна, класирала се за финала с 204 номер Гергана Иванова. Но нека да изчакаме, понеже има дисквалифицирани състезателки. Все още за последните места се борят няколко девойки. Значи 236 номер с последни мъки се придвижва към финала на днешната надпревара, уважаеми зрители. След дисквалификация на Мария Генова, 216 номер на конийките. Седма е 231 номер, осма е 199 номер. Уважаеми зрители, на последните врати ожесточена борба между 127 номер и 66 номер. Ася Захариева и Теодора Дамянова. Давай! На първо място Живка Озунова безапелационно в тази серия. Ася Захариева трета с финален спринт. Четвърта Гергана Бурнаска. 119 номер. Ема Паунова със страхотно отпиване на последната контрола се приближава към петото място. И за шесто място две състезателки се борят с 87 номер, обаче Величка Молова безапелационно се класира на финала. Седма с 116 номер Зорница Димитрова. Осма 114 номер Кармен Бурнаска. И 158 номер Йовица Димитрова, девета. Току-що приключи първата серия жени сноуборд. Видяхме финалите, бяха много оспорвани. При мен са Ася Захариева и Вили Молова. Сега ще разберем как се чувстват те. Как беше състезанието? Ами, както винаги, чудесно. Радваме се, че участваме. И много емоция, вдига адреналина, стяга сърцето. Това е полезно. Преди старта, имаш ли притеснение? Да, винаги има притеснение, чак няма за какво, ние се забавляваме най-вече, но така адреналина се покачва, колкото и да такова си с някакво желание за по-добър резултат. Не нали пълна победа, но поне по-добър резултат. И даваш всичко от себе си най-доброто. А ти разбра ли сега дали ще отиваш на финалите? Майче, така. Да, отиваме. Извикаха. И двете отивате на финали. Поздравления. Сега имаш ли някаква стратегия за финала? Ами, не знам. Не знам, може би тази равната част в началото, по-концентриран скейтинг, защото много бяга да ската. Ами вариант да бягате има ли? За мен не е оферта. Аз не мисля, че е добра. Добре, Ася, ти
Имаш ли някаква стратегия сега за финала? Ами първо бих си починала малко, защото наистина адреналина и това да даваш всичко от себе си. Накрая на финала си просто много изморен, задъхан едвам дишаш и си почина малко, като отидем на старта, пак адреналина на макс и се борим за първите места. Коя част от състезанието ти беше най-трудна? Най-трудно няма такава, по-скоро трасето, където е един дълъг участък. Снегът е доста бавен и това е нещо, което те забавя просто, но иначе като трудност няма нещо. Желавам ви успехи на двете на финала. Благодаря. Достатъчно време. Националната състезателка по сноуборд има достатъчно време, защото момичетата след нея са изоставали страхотно много. Втора, Ивана Ромчева с 207 номер се приближава към забиването на пиро. Браво на Ирен, финишира с първо време и безапелационна преднина пред останалите. Финишира с танцовална стъпка, уважаеми зрители! Шестото място уверено върви 230 номер. Десислава Балакчийска току-що изпи своята напитка и с бодра стъпка финишира на шестото място. Седма, 220 номер, Кристина Павлова. Диана Благоева завърши 8-ма в нейната серия. Не се знае дали минава за финал или не, все още не знаем. Не, мисля, че не. А как се чувстваш сега? Ами леко уморена, но много забавно беше и се чувствам много добре. И за първи път ли участваш? За втори. И как намери трасето? Има ли разлика от миналата година? Има ли подобрения? Снега е малко по-мокър и тежък. Като цяло малко по-различно е трасето, повече ми допада от миналата година. Защо? Ами по-малко изровено е от предните състезатели. А като етапи? Като етапи има леки промени, но намирам ги добре. Кой етап ти е най-забавен? Цепене на дърва. И в момента наблюдаваме
вече финали при мъжески. Ужесточена драма. И първи с 273 номер. Втори 205. Трети 43 номер. Четвърти 42 номер. Пети втори номер. И за шестото място страхотна битка, уважаеми зрители. Дамир Трифонов с 147 през 177. Видяхме един много добър финал на Димитър Герджиков, който стана първи на тази годишната ЦПЛАриада. Поздравления! Как се чувстваш? Благодаря, това ми е дебюта в това състезание. Много съм радостен. На сериите постоянно бях назад, накосвам да влеза за финала, но вече започвах да свиквам накрая и ето на финала показах най-доброто от себе си. Изгради си тактика. Нямах никаква тактика, просто тук всичко на макс и това е. Да. Коя част те затрудни най-много? От началото още до края най-трудното, макар че не е толкова трудно, цепенето на дърва всеки път като замахвах, всеки път ми бягаше трупчето и се връщах и така нататък, но явно се справих. Скоростта ли ти помогна да спечелиш? Да, много добра скорост имах, ските са ми добри и така. А ти за първи път участваш на ЦПЛАриада, как реши да го направиш? Понеже всеки път, когато се провежда това състезание, аз съм национален състезател по биатлон и съм на европейски купи по Европа. Тази година ни свърши по-рано сезона и много бих желал да участвам и ето направи го. Ето ги и първенците при мъжете с сноуборд. Приближава първия състезател. С страхотно темпо Димитър Ганичев се приближава към последните препятствия. И с бърз следван от миналогодишния победител Антон Кефилев. Свали го, няма да го дайте! Със страхотно темпо, моля, аплодирайте победителя при мъжете в сноуборда, Димитър Ганичев! И ожесточена битка за следващите места. Няколко души се приближават към пироните. Антон Кефилев бавно и спокойно финишира на второ място тази година, следван от Веселин Евтимов на трето място. Четвърти към напитките се насочва Руслан Пройчев и след леко забавяне, но със страхотен финален штурм. Финален штурм, трима състезатели, уважаеми зрители! На трето място обаче трябва да видим фотофиниша, за да разберем какво точно се е случило. Шести финишират 140 номер, седми 392, осми 191 и девети 242. 354 номер си финишира с втора напитка, очевидно. Браво, момчето! Показва на всички какъв е фокуса на днешното състезание. Димитър Ганичев участва в ЦПЛАриада за четвърти път, откакто се провежда това състезание. Как се чувства сега, когато грабна купата? Първо се чувствам страхотно, а след това се чувствам много уморен. Но болката е временна, победата е завинаги. Кажи ни как успя да станеш на първо място и да преодолееш всички съперници? С много хъс, с настройка, че ще стана първи. И колкото и да ми беше трудно в началото и по време на цялото състезание, помпах здраво,
мисълта, че трябва да стана първи. И така станах първи. Но най-вече с мисълта, че ще стана първи и с нагласата. Това ми помогна най-много. Кой етап те забави най-много? Моля? Кой етап те забави най-много? В началото с чувалите, защото аз, за разлика от другите сноубордисти, съм с твърди обувки и ми е по-трудно скачането. Но след това наваксах. А това, че имаш твърди обувки и такъв сноуборд по-различен, това предимство ли е? Предимство е в следващите етапи, но в първия не. Лошо? Поздравления още веднъж! Благодаря много! Благодаря много! Крум Савов и Руслан Пройчев току-що завършиха финала на сноуборд. Сега Крум е 6-ти, но за Руслан е спорно, защото видяхме как се струпаха на финала. Как се чувстваш ти? Аз се чувствам прецакан, защото не можах да забия пирона много бързо и на време и затова финиширах малко след пирона. Ми дойде отгоре. Трябваше да подскачаш назад. Да, наложи се. Жалко, ако не беше това с пирона, щеше ли да имаш по-предна класа? Мисля, че не, щом има трима на фотофиниш, значи съм бил доста зад тях. Така или иначе. А ти доволен ли си от твоето? Цяло само на чувала се забави горе, като цяло доволен съм, да. Добре, кажи ни нещо за това състезание, за кой път участваш, за харесва ли? Година участвам. Как се нави за първа година да участваш? Навихаме приятелите от отбора и така. Кой отбор? Амер Спорт. А ти също ли си от този отбор? Аз от няколко години се опитвам да влезна в този отбор, въпреки че съм чепеларец, не ме приемат. Не знам, може би съм твърде слаб за тях. А какъв е този отбор? Слалом, сноуборд? Да, слалом, сноуборд. Гигантски и слалом. А ти участваш ли в състезания? Слалом, да, участвам. А сега беше ли? Имаш ли някаква прилика с това състезание по тръпка? Да, тръпка си, на всяко състезание си е тръпка. Наблюдаваме и финала при жените с ски. Отново голяма преднина на финала при жените. Кристина Пищалова побеждава в днешното състезание! Моля за вашите аплодисменти! И в момента наблюдаваме битка между ски, алпийски дисциплини и ски биатлон школата на Чепеларе. За сега биатлонистката Лилия Пандурова води пред Мария Терзийска. И финишира на второ място. Браво! Мария Терзийска, бавно и спокойно, необезпокоявана от никого, финишира трета. За пореден път днешния ден биатлона изпреварва ските в тази своеобразна класация. На четвърто място финишира 296 номер Йорданка Христова. Пета, 185 номер Николета Сотирова, за която обаче разбираме, че е дисквалифицирана на старта на скачането с чували. Така че петото място печели 141 номер Рени Русева. И шеста, 212 номер Деница Бозаджиева. Лилия Пандурова завърши втора при жените ски. Поздравления, това е много добро място. След толкова много жени успя да достигнеш втора финала. Как се чувстваш? Много добре се чувствам, много зареден с положителни емоции. Аз главно заради това участвам, заради емоциите, заради готиното настроение. Ти
Ти си участвала и преди на това състезание. Да, това ми е трета година. Подобри ли резултатите? Да, първата година трета, миналата година четвърта и тази година втора. Право, следващата година ще си първа сигурно. Изкачвам се по-малко, да. А имаше ли някаква тактика на състезанието? Ами, гледах по-бързо да минавам на самите препятствия, бързо да взимам щеките, да продължавам след фунийките, тук след пироните по същия начин, колкото мога по-бързо да действам. И това общо взето. Кой етап ти затрудни най-много? Забиването на пирони. Забиването на пирони вече трета година подред ми е най-големият проблем, защото не знам какво става. Забивам, удрям щука, обаче не става. Трябва да тренираш. Да, трябва да тренирам. Добре, ти професионално ли се занимаваш с ски? Тренирала съм биатлон до преди няколко години. Иначе работя като ски учителка, карам ски свободно така. Не съм чак така професионалистка, но все пак карам малко, да. Сноубордистка на България при девойките Живка Озунова, бавно и спокойно с стил и спокоен поглед назад се приближава към предпоследното препятствие. Отново голяма преднина на финала при жените. Изчаква да се наслади на своята победа. Аплодирана от огромната публика. Страхотна борба за второто място, уважаеми зрители. Номер 66 и номер 207. Ася Захариева и Ваня Рончева. Страхотна битка, уважаеми зрители. И изчаквана от Живка Озунова. Финишира втора. Трета с 66 номер финишира Ася Захариева, следвала от Теодора Дамянова. Браво, момичета!
втори път Живка Узунова печели първо място при дамите сноуборд. Как се чувстваш? Супер, тръпката е неописуема, много яко, най-якото състезание. Супер, всичко е много яко. А ти уверена ли беше в себе си? Притеснявах се най-много за фуниките, а за другото бях уверена. Ти наистина финишира с доста голяма преднина, не се притесняваше въобще от другите участници. Да, притеснявах се само за фуниките, защото и първия път от третата фуника оцелих и втория път от втората, с това се притеснявах, иначе с другото вярвах в себе си. А кое се стори най-лесно от етапите? Мисля, че най-лесно беше напитката. Също и цепенето на дърва не беше трудно, защото те са малки трупчета. Ами, имаш ли някакви идеи според тебе с какво може да се разнообрази това състезание? Защото ти участваш от самото начало. Според теб има ли нещо, с което може да се разнообрази? Сега точно не се сещам за нови идеи, но мога да сложат още някоя трудност. Защото наистина етапите не са чак толкова трудни, но са забавни. А ти професионално ли тренираш сноуборд? Да, аз тренирам от 10 години вече сноуборд. И си ми е тръпка и затова съм дошла тук. Най-вече съм сигурна заради това. Ето ги призьорите, качени на стълбичката. В най-многобройната категория ски мъже призовите позиции тази година заемат Димитър Герджиков, Борислав Хаджиев и Николай Реков. В категория ски жени първа е Христина Пищалова, следвана от Лилия Пандурова и Марина Терзийска. При сноубордистите медалите се разпределят последният начин. Първенците при мъжете са Димитър Ганичев, Антон Кефилев и Веселин Евтимов. А при жените Живка Узунова, Ивана Ралчева и Ася Захариева. Честито на всички победители! Това е краят на нашето предаване. Видяхме едно много емоционално състезание. Това беше Чепелориада, четвъртото издание на многобоя. Ски и сноуборд участниците прекараха един страхотен ден, но както и ние, надявам се и вие да сте прекарали добре пред телевизорите. От мен Кремена, довиждане!